изведнъж се оказа, че съм иллюстрирал 200 автора. Аз дори сам се очудих на това количество. Разбира се, в различни периоди, различно ниво, различни достижения. Има много талантливи автори, които обаче имат по едно, две, три попадения. При него това е буквално фабрика. Нула диес сине линия, нито ден без линия. Това е начинът, по който художника се запознава със света, изследва го, открива го, осмисля го. Не само, че е много голям илюстратор, но и интересен и с това, че не се вписва някакси в традиции. Той си е любен здрав. За да характеризира повече героите си, той ги деформира. Има нуждата да се усъвършенства именно в една, подобно на така японската калиграфия. Да напише той иероглиф и да го напише и пак и да го напише, докато това стане много изящно вече и съвършено. Той на няколко книги се изобразява на гърба как комуникира с автора. Има портрет заедно с Андерсен или заедно с Лонг Джон Силвър от Острова на съкровищата. На голямата зала на Шипка 6 той беше наредил, аз не мога да изчисля, но не по-малко от 50 или 60 автопортрет, живопис. Аз съм правил това, което на мене ми е харесало, на мене ми е правил впечатление, мене ми е завладявало.